два варианта, или писмено заявление в избраното училище, или да направя и онлайн регистрация за прием на детето си. Използването на системата е удобно и с възможност за работа и от мобилно устройство. В заявлението се посочва до 3 предпочитани училища, подредени според желанието за прием. Като основния критерий е близостта на училището до настоящия адрес на детето, родителя, настойника. Предвидени са предимства в класирането на учениците с трайни увреждания с 50 и над 50% или с един или двама починали родители. Критерий, който би донесъл допълнително точки, когато детето е завършило подготвителна група в избраното училище, такава ще има и ако други деца от семейството са в същото училище или когато месторабота на единия родител е в района на училището.